Мале, бабо, кажи как е слъгама, нали? Сега ще кажа. Оле, синьо, бе, дано да стане хубаво. Сега проверяваме червеното. Е прекрасно и го вадим. Прекрасно е. Да. Запомни, че това е първото яйце. Сега, синьото... Калянчо, виж си пръстите, мамо, червени. Виж си пръстите, виж. Виж. Искам, ох, мали, тия коли ще ме щупят краката. Погледни си пръстите, бе, бойди са ги. Така. Жълтото, нищо не става с него. Как ще не става? Виж какво е хубаво жълто. Внимавай, ще цопни лъжицата. Калянчо. Синичкото тук работи. Сега. Лилаво. Лъжицата тук долу да стои. Не може да е. Едно лилаво, да. Майка ти каза. Лилаво. Къде е лилавата боя? До зелената. Не, там е червена. Сега синото. Какво става? Загуби се яйцето. Видя ли как го няма яйцето? Защото много буташ. Ето го. Я си виж пръстите, бе. Виж си пръстите. Няма нищо, бе. Каляне, я си виж пръстите, мамо. Там, да. Виж, какво искам да ти кажа сега. Къде да пуснем това яйце? При червеното. Да. Червеното, да ще стане? Розово, лилаво, оранжево. Стане оранжево. Нямаме розово.